все по-голяма федерация в България. Още състезателен карта приятели. Да, в изпълнение от Мизия Ето си изор да беше на Кралско училище Червил. То с много кара, брат. То си червената е срам. Ето си обтрусен. Сивото. Денис. Его не е днеска. После е полигон? Там са. Ето си го знам откъде, ама тега тя ми... Ти бялото стоко. Кой Косичко е? Малкия. Да, ама зад него 40 стъпка е. Ще ви кажа, Ти сега си късен синджире. Удари ли?